Ама не виждаме, брат! Здравейте! Това сме ни и ще играем на две истини на лъжа с Джели Бели. Продуктово позициониране. Значи всеки ще казва по две истини и една лъжа. Да. Това е Кристо, между другото. Да, спознайте се. Всеки трябва да познае, нали, кое е лъжата. И който има най-малко точки, ще рекламира Трапеза водица. Това е новата водица. Това е фалшива водица! Те са ето тук. Това е новата водица, бе. Те са ето Тя е тук в тази фалшива. кърпичка. Да, Джели Бели. Не ми пука да се я видели. Така, сега, къде ще почва първа? Така, значи две истини и една лъжа. Добре. Ходила съм в чужбина. Някъде като да. Да. Когато бях малка съм си чупила ръката и че съм падала от дърво. Така. Според мен не си падало дърво. Според мен... То такова бе. Не си я чупила ръката. Да, не съм си чупила ръката. Аз че точка Така. за мен. Сега, ама тегли моите са затворени очи. Да. Това е зелено с кафяво. Зелено с кафяво. Това е Дина. Дай ти я. Криси тегли, затворни очи. Чакай спри, после го погледни какво е. Къде да? Жълто. Аз съм. Или не мога нещо. Оранжевото са много яки. Моето е лимон. Топкал. Не, мандарина. Въобще не мога да разбера какво е това. Диня е. Не е диня. Вкусно ли е гадно? Гадно. Гадно е. Не знам какво. Няма никакво става какво е. Не, няма никакво става. Но е гадно, нали? Секунда, аз ще го опитам, само за да разбера какво е. Това е след. Това може да е диня, така че... Диня е, бе, човек! Според мен не е диня. Диня е! Добре, Ивана, ай казвай. Бе, сега Ивана. Значи... Чакай, дръж. Не съм виждала как... Виждал съм как котка пада от дърво. От блок. Няма значение. Ходила съм в Турция. При Шукрето е Дария Величкова. После Наша на Дария Величкова. приятелка. Много я обичаме! Сигурно тя не ги ще ни мрази, ама все пак. Така е. И... Какво да кажа? Тук и съм пила вино. Знаете, хора. Така. Ами, според мен, тя не е ходила в Турция при Шукрето. Аз искам тя да е ходила в Турция при Шукрето, обаче сега не е ходила в Турция при Шукрето. Ходила съм в Турция при Шукрето. Сериозно ли? Аз не съм Стига, виждала как бе. котка пада от блока. Никога. Просто не гледам. Просто не гледам. Аз... Нямаме точка изобщо за никой няма точка. Да, и аз пия вино. Значи, аз сега съм на точка. Да. Така, теглям. Това може да ключи фрути. Сигурно. Не си витам, бе. Извинявай много. Аз теглям. Много е странно. Това е... Вкус има ключи. Това е... Надъвка. Нещо Банан. Това ключи фрути има гадно. Банан не го харесвам. Това е дъвка, но не ми е вкусна. Или просто ми се падна нещо гадно. Това е някакво бяло на петна. Това е тути фрути. Бяла петна тути фрути. Да, тути фрути е. Добре. Значи тути Това ми фрути... се падна нещо гадно. Не е тути фрути. Ние... Мо също трябваше да бъде ключи фрути, но няма никакво цапва. Моето беше банан, беше много гадно. Много гадно. Много ми е гадно. Сега съм аз. Дръж. Така. Не се виждам. Падал съм дърво. Пипал съм катерица. Пипал съм пеперуда. Така. Ай, са. Кое е лъжата? А според мен е пипал да си пеперуда. Не си пипал пеперуда. Според мен... не си пипала катерица. Съм падала от дърво. Пипал си пеперуда? Да. Беше много яко. Пипала Аз си съм пипала и катерица. така
Да, Крисито загуби с Ивана, но Ивана я няма. Имаме технически проблеми, затова не успяхме да го качим с другото видео. Така че Крисо сега ще направи реклама на трапеза водица. Крисо, виждаш ли? Да. И камера! Екшън! Ден надолу. Екшън! Здравейте! Днес съм дошла да ви представя най-новата бира водица, трапезна водица. Тази бира е най-полезната, защото съдържа много полезни неща, като калци, витамини И бира. и бира. Това е най-полезното нещо за вас и вашето семейство. Водица се пие по най-мазния начин. Всяка глътка става още по-мазна. Тя съдържа олио и много лутеница. Водица за вас и вашето семейство. Продуктово позициониране. Ако харесате нашия клип с Джели Белибомонките и Криси и нейната рекламна водица. Как бе? Водица, братче, водица! Чикак! Харесате този клип? Заради Кристо. Аз съм правила също реклама на водица, но с истинската водица, това е трапезна водица. Това е фалшива водица! Да, аз съм правила с истинската водица. То беше още есента. Есента беше бях всяки. Да. То беше още есента. И ще го покажем ето тук. Сега малко ще видите видеото. Много да ви хареса. Представя нашата нова бира. Водица. За продавате под етикета водица, защото това не е вода. Това е бира. Нашата най-нова бира съдържа калци и всичко полезно. Ако сте изборени от вашия ден, просто станете. Отвидете капачката на водица, която много ли се отвидва. Гледайте влюбено към залеза и просто пидете една глътка. Пийте възможно най-мазно.